Аз обичам много боза. Аз какъв си алкохол да пия, си го разреждам с боза. Екстра. Откакто пия боза, всичките ми проблеми изчезнат. Дайте ми боза. Може ли една боза? Да, ефекта от пиенето на боза бе повече от очевиден. На къде повече, бе? Имам нужда. Ти женищата, аз просто не знам. Те сигурно по цял ден ядат. Нямам друго обяснение. Ти видя ли какво излезе сега? Тук беше. Конан Варварина, видя ли го? Видя ли каква буца? На 22 години тя изглежда така. На 25. Представяте ли си? А ти представяш, тя ще е като комбайн, бе. Ами ако роди... Те сега циците и беха като... такива хлябове. Да видиш млади девойки. Такава мазна баница, която се така... Аз не е истина. Викам, примерно мен да ме видиш да ям така, да кажеш, нормално, не хипопотама. Ма не може девойка млада и лапа баници, си майката като свиня, бе. Добър ден. Вече. Извинявай, може един въпрос? Да. Обичате ли баници? Ами не. Това е добре. All I know is you're not here to say. И тя беше папкала. Папкала беше яка. Да, тя беше папкала здраво. See the light on your face. Let it shine, just let it shine. Стига! 16 годишна. Да. Гледаме девойка сте, гледаме, браво. Не се отчаивай. Пее не му е майката. Сега ще видите какво ще влезе. Аз само като ги гледам, ще напише не до Сега края. ще видите фадрома, облечена в бяло. Добър ден. Добър ден. Заповядайте, как се чувствате? Ами добре, горе-долу. Като на 19. Да. След толкова много плът, журито отчаяно се нуждаеше от нещо, което да им върне вяра.